Здравейте, скъпи приятели! Отново сме с юлското издание на Сомски риболов. Главните герои са същите, язовирът е същият. Искам да дам думата на един отявлен сомаджия, Антон. Аз съм Петю, който още не ме познава. Имаме риба, която слиза надолу към дъното. Ето го е Антончо. Той вече е агент на финландска водка. Така, колега, моля да разкажете по-подробно за конкретно за сомския риболов. Малко по-късно ще разкажа и за сомския риболов и за другите видове риболови, които ще видите малко по-късно в предаването. Някакви други въпроси? Питай ми друго въпрос. Така, да покажем първо какво точно представляват уредите кльонка. Така, понеже имаме доста запитвания от National Geographic, ще ви помоля малко по-сериозно държание. Запитвания имаме от всякъде, но за съжаление нямаме възможност да обърнем внимание на всички телевизии и радиа, така че ще се спрем на нашите любими, които ние лично гледаме. За които точно, да не става реклама, нека да не ги споменаваме. Това са късни телевизии. Какви телевизии са? Късни телевизии, късни предавания вечерни, рок предавания. Така. Значи оборудването е добро. За съжаление, днешния риболов няма ром. Не чухме. За сом с ром много трудно. За сом без ром е трудно, иска да кажеш. Но забелязах доста разпиляни бутилки водка на брега. На кой брат? Горе вече на... не са там. Нагоре на ловец. Вече не са там. Къде са? Айде да снимаме след малко да покажем на зрителите, като наистина хващаме риба. Ами добре, значи с първи епизод за сега приключваме. След малко почваме да снимаме. Обади си, обади си.